Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. В седмицата след излишните извънредни парламентарни избори. Как те повлияха на този триъгълник на държавата? Как ги оценява обществото? Повишават ли сигурността ни или точно обратното? За това ще разговаряме. Добър ден и добре дошъл в студиото на професор, доктор на науките Михаил Мирчев. Здравей. Записал съм като тема на предаването след изборна социология. След изборна социология. И втората тема – залогът правителство. Да започвам с първия си въпрос. Промениха ли нещо тези избори? Промениха доста неща. На пръв поглед е същото, но доста неща се промениха. Първо видя се, че Бойко Борисов има таван 670 хиляди гласа и повече не. Независимо от купените цигански гласове, от фалшификации и така нататък. Така че там мускулите могат да се надуват, но това е средно голяма партия, макар и първа в момента. Второто нещо се видя, че ПП плюс ДБ, проевропейските, проджендерите, уж по-модерните в България също имат много нисък таван, 620 хиляди, и ако гледате бройките, намаляха с 73 хиляди гласа спрямо предходните избори. Ако гледате броя на депутатите, по-предишните имаха, след това намаляха с 10 човека, сега вместо да се увеличат, поне да задържат, намаляха с още 9 човека в парламентарна група. Тоест 1 плюс 1 прави 1,65, а не 2. 1 плюс 1 прави 0,8, общо взето така. Така че тук не сработи. А това беше, подозирахме поне, създаваше се такова усещане, че това беше американския проект. ПП, ДБ да спечелят, при това да спечелят убедително. Иван Костов дори се изцепи 3 дена преди изборите и каза, че те ще спечелят с 5% преднина. И затова те сега мълчат. Те са като отрепани, извинете за думата, вече втори ден, трети ден. Ама и ГЕРБ мълчи. ГЕРБ мълчи, защото са хитри. А тези мълчат, защото всъщност катастрофираха и техните господари ще бъдат безкрайно недоволни. Затова мълчат. Мълчанието има различна мотивация. ГЕРБ всъщност мислят какво да правят. Правителство с кого, премиер, да играят ли груба игра или да играят някаква по-елегантна, финна, интелигентна игра. Докато тези са в паника, те просто нямат игра в момента. И някой трябва да им удари 2 шамара и да им каже: айде, момчета, при тази ситуация така се прави, така се правят нещата в политиката. Много са различни нещата. Другото, което е много важно, вижте БСП. БСП се очакваше да пропадне до 7%. Нали така, Петко? Така беше. Нали така вещаеха големите скандали, изгонването, примерно, на 14 души млади социалисти. Да, конгреса. Голям рев беше, голям рев е как може младите... Вижте, млади в БСП останаха. Тези млади, на Кирил Добрев младите, те бяха изгонени, защото се държаха много брутално и защото много саботьорски. Другите, възрастната опозиция какво направи? Направи левицата. От февруари месец 2019 година страхотен саботаж в публичното пространство, всички мощни телевизии, вътрешно-партийно и така нататък, за да се сваля властта от БСП, да се прави вътрешно-партийна. Не успяха и сега излезнаха директно на терена, като окончателното сражение. Защо колегите социолози им даваха доста висок процент в прогнозите? Защото това е декларативен вод. Сваляха на БСП вота и с 2% сваляха на БСП и с 2% изкуствено увеличаваха процента за старите леви, т.е. за левицата. Общо взето... Вместо 25, както миналите избори, сега 24. Да, горе-долу е същото. Липсва им Божанков. Горе-долу същото е. Като процент малко под 9, там колко 10 на хиляди или още като бройка гласове. Но в тази ситуация на такъв огън отвътре и отпред вече фронтално, това е добър успех. Не е успеха, който те искаха да получат. Тоест поне 2-3% отгоре. Това не се случи. Казваш за успех 24
леви депутати в парламент. Абсолютен успех в тяхната сиитуация в момента. Близкото окръжение на Корнелия Нинова е само те не вече. бяха убити. Тук втория много важен момент от сценария, че БСП трябваше вече да бъдат убити на тези избори. Отново не са убити и се оказаха живи. Кажи ми един експерт И в последното само парламентарната група на БСП, освен професор Румен Гечев. Не ме вкарвай в Не, освен професор Румен Гечев. Друг няма. Там експерти почти не останаха. Да, защото избират така. Там експерти почти не останаха. Тоест, интелектуалната БСП, която беше до 2009, 2011, 2013 година, вече този интелектуален потенциал, за голямо съжаление, там го няма. Но това е много сложна тема, друга тема. Това, между другото, общото тенденция с всички партии се случва това. Лошото е, че и с БСП се случи, но това е с всички партии. Андрей Райчев в едно от студията каза, един от изводите, неговите, е, че вече няма ляво-дясно, а има тотално и глобално. ГЕРБ са тоталното, ПП са глобалното. Изхвърляне на Андрей Райчев. Това е глупост. Ляво си има, дясно си има, крайно дясно си има, центристко ляво си има, няма екстремистко ляво. Но ляво си има защо? Защото има бедни, защото има експлоатирани, защото има дискриминирани, защото има обикновени хора от народ. Това е социалната база на левите партии. Така че няма как да няма ляво. Ама не говорим за разреза в обществото. Така събран парламента не отговаря на представителство на 80% от българите. Така наречената коалиция на войната, сега ако влезе за гласуване пак нещо свързано с Македония и изобщо темите за воинстващите настроения, които използваха да проявят в студията различни представители, не знам защо го правят. Българина е за мир, българина е срещу войната, българина е за въздържане от военни действия, българина е за посредник в мирно разбирателство. Това го носи в идеологията си само групата на БСП. До някъде обаче. Не беше много ярка, не беше много еднозначна тази позиция. Затова БСП не получи още 2-3%. Ако беше по-категорична в това, за което ти говориш, срещу войната, по-социалистически да звучи, тогава тези 2-3% щяха да дойдат при БСП. Така че да си взимат поуките. А другото що се отнася до твърдение, че вече в уста на политическо разположение не е оси права, е кръг са подредени нашите партии. Сега очаква се БСП да бъде привлечена към някои от възможностите за направа на правителство. Класическото позициониране на партиите по идеология и след това по практически действия е в квадрат, не е в кръг. Има си две класически оси. Целият проблем е, че кръгът е празен. В 2/3 от зоните е празно. Имаме голямо скупчване в дясното, в крайно дясното и в дясно-либералното. БСП е единствената партия, която се мота някъде около средата и не може да си намери точната позиция. Точно защото е в средата, има много хора, които казват, вие се правите на лява партия, но все още не сте категорично, не сте ясни, че сте лява партия действително. Това е много изместена цялата политическа конструкция в България. Още една след изборните студия теза на един млад коментатор, не му запомних името, че в изборите са участвали Байганю българин, Байганю американец, Байганю турчин, Байганю европеец, Байганю руснак. Общо взето народопсихологически. Твоя тема е, научните ти интереси са в социологията и демографията, възпроизводството на населението, младежта. Въпросът е, ще дочакаме ли младежка гилотина, както по едно време Европа казваше, че така стават промените? Че политическата обстановка точи гилотината и в един момент гилотината ще падне. Защо младежка? То гилотина, като са си заслужили политиците, ще я дочакат, но защо мислите, че ще е младежка? Революциите не се правят от младежите.
Революциите се правят от 40 годишните. Тези, които ръководят, тези, които вдъхновяват, тези, които са пример за следване. И добре, ПП-тата могат ли да бъдат пример? Тези, които от тълпата създават проблеми на полицията и на властите и хвърлят запалителните течности. Но революцията се правят от 40 годишните. Къде са младите сега в България? В БСП се подмладява, тази партия се подмладява от 2003 година, ако си спомняте. И какво стана с младите? Половината млади бяха изгонени заслужено, другата половина от младите са вътре в БСП, но те не дават облика на БСП. Всъщност, единствената млада партия горе-долу е партията на ПП-тата. 63% от избирателите на БСП са над 60 годишна възраст. Но ПП-тата също са 40 годишни. Цялата им лидерска група са 40 годишни. Да, 35-40 годишни. Предвид, че надеждите би трябвало да са там. Някоя красавичка на 28 години. Така че и тук нямате младежи, които да правят революция. В ГЕРБ къде са младите революционери? В ДПС къде са младите революционери? Просто младите във всички тези стабилни партии са на своето място. Най-много подготвени млади хора. Млади хора, но те не са лидерската група, това говоря. За да кажете младежка гилотина, значи лидерите, които пускат гилотината върху главата на някой, трябва да бъдат младежи. Няма такова нещо и дайте ние българите да престанем с тази старческа илюзия. Че ние старците вече не можем, дайте сега младите и се умиляваме и почти се разплакваме от умиление. Младите ще бъдат бъдещето и спасението. Не, 40 годишните са тези, които правят историята. Особено когато е революционна историята. Това и в България го виждаме в активния състав, номенклатурния активен състав на всички наши партии, включително на ПП. И тези 4% за никого не гласувам. Ами 109 хиляди. Те прескочиха 4%. Прескочиха ги. Една парламентарна 109 група. Дори прочетох сутринта, внесено е предложение до съответните институции за промяна в изборния кодекс и тези гласове също да се изчисляват в брой депутати. Това означава, бяха изчислили, че тези 109 хиляди гласа съответстват на 12 депутатски места. И вижте каква красива идея. Тъй като това е граждански вод, това са активни хора, които казват: никого не искаме, не харесваме и не искаме техните депутати да са в парламента. И предложението какво е? 240 депутата, без 12 и този 49-я парламент. От тази гледна точка, ако се приеме такъв принцип, колко ще бъде? 228. Така както между другото германския парламент. То не е постоянно число, тъй като там има сложна система, пропорционална плюс мажоритарна. Бройката на парламентаристите в Германия всеки път е различна. Защо и в България да не бъде? Ето, чрез едно такова нещо. Хората са гласували все едно за 12 депутатски места и казват: нямаме хора. Значи местата стоят празни. Хубава идея. Виж каква хубава идея, много красива. Едва ли ще се случи, защото ще засегне кандидатите за власт. Дайте да си мечтаем, че може да се случи. Няма да променят, например, и според демографията процента на гласувалите. Защото парадокса на тези избори е пак преброяването даде 6 милиона 550 хиляди, а в изборните списъци са 6 милиона и 600 хиляди. Като махнем 1 200 и 300 до 18 годишна възраст, остават 5 милиона и 300. Това означава, че повече от 50% от българите са гласували. Кого лъжем с ниския процент на гласувалите? Значи, точно преди да дойда да тръгна към тебе, правих последните цифри, вадих и сравнявах. Вижте, реалната избирателна активност в момента е между 57 и 60%. Значи, това са истинските хора, без фалшивите записи в списъка, за които ти казваш, плюс хората, които са в чужбина, но са близко до изборни секции, защото всички други българи, не знам колко са, 700-900 хиляди, 1 милион българи са в чужбина, но те са толкова далече от изборни секции, че физическа възможност няма да гласуват. По този начин трябва да си преброим реалното избирателно тяло. И когато го преброим по този начин, избирателната активност изобщо не е ниска. Като средноевропейски стандарт тя е
от гледна точка на реалното население, само да махне мъртвите души в списъците, става от 40, става на 50%. Ако вземем и на тази ситуация с българската емиграция, голяма част от тях физически не може да гласува, дори да и се иска субективно, нашата избирателна активност, фактическата, е някъде около 57-60%. И цялото говорене и вайкане за ниската избирателна активност и обвиненията срещу народа, че не се интересува и не поема съдбата в свои ръце, всъщност това е една много грозна, нихилистична, антибългарска, гадна пропаганда. Дайте да си набием в мозъците, че нашата избирателна активност е средноевропейска, относително висока. Така, дай да повторя още веднъж това, което ти каза. Значи, Националният статистически институт дава едно, ЦИК заедно с ГРАО дават друго число. Разликата в момента е 1 милион и 200 хиляди души. Ако си спомняш, още в 2014 година тогава имаше граждански борд на правителството с граждански организации, 40 граждански организации. Аз и мой уважаван колега Михаил Константинов, професор, казахме. Той каза 1 милион мъртви души, аз малко увеличих бройката експертно, казах 1 милион и 300 хиляди. В момента по елементарен начин виждаме около 1 милион и 200 хиляди. Това е числото. Това е числото. Мъртвите души в избирателните списъци. Смяташ ли, че тях защо ги слагаме, когато изчисляваме изборната активност? Трябва задължително да ги махнем. Това е просто събиране и изваждане. И тогава от сега регистрираната активност 40,6 ще стане някъде около 50%. Това не е ниска избирателна активност. Дайте да го запомним най-после това нещо. Около 56-60. Не, вече другото е по-сложно. Много хора ще имат съпротива. Но поне елементарната сметка да направим. Изчислението на мандатите Видин е намалял с 26%. Там направиха една редукция. Там отнеха. Примерно Монтана бяха 5 депутата, сега са 4 депутата. Отнеха, не мога сега точно да си спомня, но на 7-8 области отнеха по един мандат и на 4-5 добавиха, включително на софийските добавиха бройки. Да, това е демографски проблем, за който не говорим. В този случай след 10 години мотане все пак нещо направих. Тоест цената на мандатите малко да се поизравни. Кого обслужва тази демагогия? Кого обслужва? Грубите пропагандисти от телевизора, тях обслужва. Що се отнася до мъртви души, упоритото неизчистване на мъртвите души, а то е много просто да бъде направено чрез институциите на държавата. Кого обслужвам? И тези, които купуват гласове, тези, които фалшифицират гласове с фалшиви лични карти, тези, които гласуват от името на вече, лошо е да го кажа, българи, които са си отишли от този свят. Кои са тези партии? Те са 2-3 партии, много добре са известни. Съвсем променихме думичката. Демагогия по Иван Хаджийски е водене на народа, а всъщност вече употребяваме като подвеждане на народа. Демагогия е подлъгване, излъгване, измошенничестване на народа. Това е. То, между другото, много се родее с понятието популизъм. Какво значи популизъм? Ляв популизъм, десен популизъм, националистически, либерален, джендърски популизъм. Какво е това? То си е демагогия, т.е. винаги има голяма доза излъгване преди изборите. Айде по темата залогът правителство. Първо, очакваш ли, че 49-я парламент ще роди правителство редовно? По-скоро очаквам, но прогнозата ми е, че ще стане много мъчително и така доста бързо ще тръгнат към залез това правителство. Очаквам, защото външният императив предполагам, че ще бъде много жесток. Просто ще му ударят по масата и казват: вие гербаджиите, онези не ги харесвате, нали? ПП-тата, вие сте много високомерни спрямо другите. Хайде сега седнете и направете правителство. Значи външният императив ще бъде изключително брутален. Не силен, а брутален. Това е първият вариант. ГЕРБ, ПП. Считаш, че това е варианта, който по различна форма мисля, че това е вариант. Другия вариант, за който се говори
ГЕРБ, БСП, ДПС, тук може между другото и ИТН да влезне като партия, която изненадващо малко изненадващо прескочи 4% бариера. Може и такъв вариант да се обсъжда. ГЕРБ, ДПС и БСП. Ами да, защото... Заяви Бойко Борисов, че Конгресът не му е дал право да се коалира с БСП. Бойко Борисов какво се интересува от Конгреса? Той се интересува да каже нещо на журналистките, но той по същество какъв Конгрес кога се интересува. Беше поел като ангажимент да пита Конгреса дали ще му разрешат да прави коалиция с БСП. Бойко Борисов на престарели години почна да се прави на демократ. Пак демагогия, Петко, пак демагогия. Лъжа за публиката. Да защитим възрастта. Чак не е престарял. Престарял като опит в политиката, нали? Води го много здрава интуиция. Той е вече 20 годишен политик. 20 годишен, това не е малко. И умело продължава да ръси бисери, които се харесват. Сякаш най-близко до народопсихологията е, най-близко до мисленето на Андрешко е. Като демагог и популист той е талантлив човек. А третия вариант? Трети вариант има ли? Теоретически има ли трети вариант? Кой е третия? ПП, БСП и ДПС. Това ми се вижда абсурдно. ПП са били в коалиция с БСП. БСП е била в коалиция с ДПС. Ето ги правят 130 и няколко. Това според мен не може да стане по една много проста причина. ДПС е умна партия. Може да е всякаква друга. Мислете си каквото си искате за БСП, но тя е умна партия. ДПС няма да тръгне да прави това нещо, защото вече има много негативи от предишния съюз между ПП и БСП. Нали така? ДПС ли ще обере негативите от предишното правителство и сега още веднъж втори път? Не очаквайте такова нещо от ДПС. Тогава беше архитект. Сега няма архитект на правителството за този парламент. Защо да няма? Според мен има архитект, той е абсолютно видим. Кое е? Американското посолство? Някакво посолство. Да не го назоваваме дори. Някакво посолство. Нещата, вижте, света е във война. Кой ще си играе тук на демокрация? Демократите не си играят на демокрация. Просто в момента ще има много жестоко командване, абсолютно брутално командване. Това вече го казах. И дайте да не страдаме от абсолютно никакви илюзии. Самата война, украинската, европейската, руско-натовската и така нататък, ще се развързва някъде към лятото на тази 2023 година. Вие как си мислите, че големия господар за една периферна държава като България, тук ще ни остават да правим каквото си искаме? Принудата ще бъде много директна и много брутална. Какво наричаш развързване на ситуацията? Примерно военните действия. В момента се очаква, може би до една седмица, ще приключи голямата битка за Бахмут, Артьомовск. Това ще бъде голямата катастрофа, втора или трета поредна на украинската и натовската армия. Говори се, че пак до седмица-две ще започне голямо украинско контранастъпление срещу руското, което изобщо не се знае ще започне ли. Ако започне, вероятно ще започне, но колко бързо ще бъде прекършено. И ако всичко това стане, 95% вероятността е всичко това да стане, след един месец Запада ще се чуди как вече да приключва нещата, хем с достоинство, хем тази война, която изтощава вече самия Запад, общо взето да започне да приключва. Самото приключване му трябва 3, 5, 7 месеца. Тоест, до лятото ще се развива този процес, дипломацията ще започне активно лятото и есента, и евентуално дано есента вече живеем в малко по-мирно и спокойно общество. Виждаш ли в тази ситуация ролята на Китай с техният мирен план? То не е план, ама посока, мирна посока за решаване и с тяхно посредничество. Не знам, вашата публика, аудитория знае датите, помни датите 20-22 март, когато Китай отиде в Москва. За трети път последната година. Среща между Путин и единствено по рода си 3-дневно посещение. С многочасови лични разговори, с много договори, които между другото те не ги афишираха, но се разбира, че зад кулисите са подписани огромно количество стратегически, икономически, енергийни, 5 самолета, високотехнологични, експерти, администрация, инфраструктурни проекти и така нататък.
Главната демонстрация на Китай беше, че 13 месеца Китай се моташе. Подкрепя ли Путин, не го ли подкрепя, с това го подкрепя, с това май не го подкрепя. А това отиване означава, че те вече твърдо категорично, като окончателно решение на Китай, подкрепят руската страна, подкрепят БРИКС, подкрепят алтернативните валути срещу долара и така нататък. Така че Китай направиха тази официална заявка. И света след 22 март вече е съвсем различен. Вече шансовете на Запада да победи хич ги няма. Защото Китай е огромна сила. БРИКС вече са огромна сила. Мерките и ограниченията спрямо Русия всъщност изтощиха и разрушиха Европа. Вижте, има проблеми и самата Русия. Обаче тя, преодолявайки ги, стъпва вече икономически, организационно, кадрово, ако щете, мисловно, ако щете, на много по-висока кота. Така че от тази гледна точка, създавайки проблеми на Русия, те всъщност си правят нещо много добро. Тоест, много интензифицираха процеса на развитието и модернизацията, но на патриотично-национална държавническа основа на Русия. От другата страна виждаме една много изтощена Европа, все по-изтощена САЩ, при това САЩ, която, вижте, за САЩ говорят, че вече те се изправят пред гражданска война. Виждаме какво става сега с делото срещу Тръмп. Викат го Тръмп, това беше от предишната седмица случка, викат го Тръмп да се яви пред съда, а губернатора казва, ако искате тук с насилие да дойдете в Флорида да го арестувате, аз няма да ви разреша. Разбирате ли? Губернатора казва на централните власти, аз няма да уважа вашето съдебно решение. Това е много радикално. Тръмп се яви. Не, той избра мекия и по-добрия вариант. Отиде сам. Но ако беше решил, че няма да отиде, това е разцепване на държавата. Предстои да си се върне и да даде пресконференция. При всички случаи. Те ще го, дори да почне съдебно дело срещу него и така нататък, доколкото разбрах, те ще го освободят под домашен арест или нещо подобно, така че той ще си се върне от дома. Видя ли в мрежата едно интересно изказване на един руски генерал-майор, който е командвал военно-въздушните руски войски в Афганистан тогава, силно критично към отбраната на Русия, нейното неглижиране през последните години. Последните 10 години министър на отбраната на Русия не е бил военно лице. Самия сегашен министър на отбраната не е служил войник. С редица данни колко са разрушили в отбранителната способност на Русия, казва, че са имали 15-16 военно-въздушни училища и академии, останало едно. Имали са 30 и няколко училища за танкисти, останали са 10. Тоест всичко би трябвало сега да се възстановява, защото видяха, че има нужда. Всичко ще се възстановява. Първо ще го възстановят, второ ще го модернизират. Това е по принуда. Вижте, много сложен въпрос. Аз не съм съвсем компетентен да давам крайни категорични оценки, но очевидно има проблем. Само ще ви припомня два факта. Първите 10 дена на специалната операция на Русия в областите на Украйна, Донецка преди всичко, първите 10 дена след 24 февруари миналата година имаше голям ентусиазъм, обаче там се получи едно зацикване. Разбра се, че сметките не са правилни. Включително в тези дни имало изключително много руски жертви и тогава Шойгу, същия този министър, за който казваш, изчезна. Буквално го нямаше 10 или 15 дни. Явно е бил на ръба да понесе съответна отговорност. След което по някакви причини, преди всички политически и имиджови, според мен, не военни, не стратегически, го върнаха на сцената и сега той е много активен. Такива неща не трябва да ги забравяме. Такива неща не трябва да ги забравяме, защото те са на повърхността на сцената, а какво става под повърхността на тази сцена? И второто нещо, модерната част на армия Вагнер.
Нали така? И Пригожин, който е главнокомандващ, собственик, гуру, вдъхновител и така нататък. Много е жесток персоналният сблъсък между Пригожин и Шойгу като министър на войната на Русия. Персоналният сблъсък. За сега не се получава разрешаване на това. Тлее. Путин, според мен, балансира между някакви неща. Но това е много жесток сблъсък. До степен такава, че от месец и половина Вагнер сигнализира, че Министерството на армията го саботира, като не му изпраща боеприпаси и не го зарежда, няма редовно и необходимото снабдяване. Сега малко се поуспокоиха нещата последните 2 седмици, но аз това като го гледах, като го слушах, просто не вярвах на ушите си. А от друга страна, самите американци казват, че в момента в света няма по-модерна и по-боеспособна армия, каквато е армията. Вагнер не е някакво подразделение. Това всъщност е една много голяма армия, която всичко си има, включително самолети. Вижте, тук има някакъв възъл. Има някакъв възъл. НАТО, кандидат за върховен вожд на НАТО, Урсула фон дер Лайен. Да, защото е много корумпирана и крадлива и трябва да я спасяват от Европейския съюз и комисията. И искат, нали знаете този, откакто свят светува, когато наш човек се провали, ние го изхвърляме чрез издигане. Елиминираме го без издигане. И затова ще го махне под Европейската комисия, където е по-отговорно и по-сложно и ще го сложим шеф на НАТО. Общо взето това е стратегическия замисъл. Ама аз не виждам в политиката на Европейския съюз. Била ли е войник? Тази била ли е войник? Била е министър на отбраната на Германия с много лоша оценка за този период. Точно така, с изключителни скандали и на ръба на много съдебни дела, и за да я спасат от съд като министър на отбраната на Германия, правят комисар на цялата Европа. Основното достоинство, че има 5 деца. Не, че има съпруг. Според мен е основното и достоинство, че има съпруг. И той е изобщо не случайен човек. Този хаос в лидерството на Европейския съюз, те и днес нещо заседават. Там присъства и министър на външните работи на Украйна. Отново е отишъл да проси. Милиарди се изливат и в тежка техника вече. Говорим и за ракети, и за бойните транспортьори, и за танкове. Много повече се говори, отколкото реално украинците получават. Обаче. Само това да кажа. Много повече се говори. Строени вече от новите. Сроковете се отлагат, техниката, която се получава, не е толкова модерна, бройките са малко. Така че повече се говори, пошилка се вдига, по-малко се прави в помощ на украинците. Добре, кога ще преминем този пик на ескалиране на въоръжаването? Ето, англичаните предлагат снаряди с обеднен уран. Нещо жестоко, което беше използвано от НАТО във войната в Югославия. Знаем последиците, включително и за наши крайгранични райони. Ракови заболявания. Това обеднения уран е масови ракови заболявания. Италианският контингент, който беше в Югославия, получи някакво обезщетение на тази база. Лондон заплашва да даде обеднен уран, а Путин какво направи? Закара си атомните оръжия в Беларус. Това е в момента... Това е, Петко, Карибската криза 1962 година. Малко преди да полетат крепостите на САЩ, Хрущов удари по маста и каза: мислете, защото ето ги ракетите. Дори руснаците тогава са се изхитрили, между другото гениално са го направили, без онези да разберат, цялата тази огромна техника е прекарана в Куба. Така че същата ситуация, 1962 година. Ескалация. В един момент казват: хайде да се откажем. И всичко приключва. Дано се получи и този път по този начин. Връщам се към преминалите избори у нас. Камбана на тревогата. Нямаше го в предизборните кампании на политическите сили. Партиите показаха, че кризата им продължава. Ама ще напомня, май беха твои изследвания. Неграмотност 9% от българите, 24% от турците и 64% от ромите.
Това е официална статистика на Националния статистически институт. Аз само я използвах в моите демографски доклади и книги. Раждаемост. Българите 1,45, турците 1,75, ромите 3,5. Това беше към 2003 година. Сега се твърди, че малко са омекотили нещата, но общо взето са огромни дистанциите. Усвоихме демокрацията до правене на избори. Вече ги можем. Даже слагаме телефони да записваме, оказаха са безсмислени. Стотици ни са работили устройства, стотици ни са предавали в интернет. Сега ще ли да свалят записите, кого вече интересуват и кого не интересуват. Още един скандал, искам твоето мнение. Парите от Фонд култура, онзи друсан министър на културата, Наско беше Атанас Атанасов, си назначи приятелче за шеф на Фонд култура, той пък 93 хиляди на една гейска организация, при това търговска организация. Тя получила още 50 хиляди от Америка за България. Това е западното в България. Това е европейското в момента в България. Това е ЛГБТИ-то и джендърското в България. Това е, продължаваме промяната на Кирчо и Асенчо в България. Това е. Това е тяхно любимо момче. Ансамбъл Чинари е получил отказ да получи от Фонд култура. Естествено, защото е българско, защото е народно, защото е автентично, защото е нормално. Затова ще получи отказ. Това е логиката. Защо се очудваме? Трябва да ги преборим като политическа реалност, а не да се очудваме. Познаваме ли се изобщо? Аз и ти се познаваме. Българина, да, добре. И много години. Да. А българина себе си? Ще правя едно предаване от стари записи. Да, знам. И в събота излъчихме разговор от преди 20 години с професор Доньо Донев и неговите трима глупаци. Ама там илюстрация във филмчетата на тримата глупаци евроатлантици. Точно така. Същото поведение. Момчето културен министър, тази фирмичка, която прави тези издевателства над нашите деца в учебен час и накрая бившия министър-председател. Ето ги тримата глупаци. Те са просто наредени. Ще може ли новото правителство, надявам се да има такова редовно, да рестартира държавата, да приеме бюджет за 23-та година? За 23-та година те бюджет ще го приемат, защото мисля, че някакъв срок има до началото на май, който е фатален. Така че бюджет ще приемат. Дори да няма правителство, предполагам, че бюджет ще приемат. Но това не е рестарт на държавата. Това не е рестарт на държавата. Това просто е продължаване на агонията. Финансовата агония и оттам цялата политическа, икономическа, гражданска агония. Не е ли смешно да се говори, вече го чух от някои коментатори, че основните цели на новото правителство, което ще дойде на редовното, било членството ни в Шенген и преминаване към еврото? То е смешно, жалко и е глупаво. Ние от кога влизаме в Шенген? Бате Бойко от кога твърди, че сме абсолютно подготвени, че си имаме граница и тя се пази и никакви птички не прелитат пред тази граница, да не говориме. Да припомним, че беше казал, има една стена, която трябва да се бойни само и сме готови. Точно така, жалко човека вече 10 години не може да намери боята за стената. Вижте, жалка, нещастна история. Това е глупост от глупави хора към аудитория, което те считат, че са още по-глупави от тях. Стават само за смях. Същата работа и с евро. 300 милиона ще ни дадат за, не на нас всичките, но за пазенето на Европа от мигранти. Петко, 300 милиона какво са? Дадоха 300 милиона, когато си унищожихме АЕЦ Козлодуй. Какво са 300 милиона? Дребни трохи като компенсация. Каква компенсация? Това е подигравка. 300 милиона. 300 милиарда, ако бяха казали да. Айде 30 милиарда да мислим. Не толкова се дават сега на Украйна. 300 милиона са само дефицитите на пенсионната система за 1-2 месеца. Това е смешно число. Хората защо не си записат да вземат, да почнат да смятат. Да не ни залъгва Европа с такива глупости до сега.
Вижте, еврозоната в момента се пука по шевовете. То не се знае до края на тази година самото евро ще оцелее ли като единна валута. Не се знае. Примерно една държава Германия, тъй като тя влиза в много жестока икономическа, финансова, всякаква криза, дали няма да пожелае да се спаси от потъващия кораб Европа, самата Германия да си изтегли марката от еврото и да си се върне към националната си валута. Дори такива въпроси вече витаят в пространството и те са много близо до логиката. Това значи разпадане на Европейския съюз. Това е спасение за България, защото при всички случаи отложиха нашето най-скорошно влизане в еврозоната, мисля, че до лятото на 2024 година. До тогава, ако се разрази тази криза с еврото, няма да ни искат, защото няма къде да ни приемат. Разбираш? Това е спасение за България. Да се молим това да се случи. Песимистична прогноза. Оптимистична е моята прогноза. Иска ми се за... Еврото е песимизъм. Кога смяташ, че ще проговорят двете сили, които са в началото на парламентарният живот и би трябвало да изразят становище? Кой с кого, кога? Президента днеска каза, веднага след като ЦИК обяви поименно народните представители, ще подпише указ за свикването на парламента. Какво значи това веднага? Най-ранната дата е 19 април, след великденските празници. Самия парламент, докато си избере комисии, докато си избере правилник, докато си избере председател, той не функционираш. Значи още около една седмица, вероятно, ще им трябва. Реално парламентът ще започне да работи около 26 април, Петко. Така че няма за къде да бързат. Няма за къде да бързат. За да се каже, ние сме готови, ето ГЕРБ, ние имаме министър-председател, господин президент, връчете ни официално мандата, не се бавете повече, както беше колко, 2-3 месеца ли се бавиха при предишния парламент. Връчете ни официално, защото сме готови, за да предложим вариант за кабинет. Последен въпрос. Това ще бъде чак май месец. Считаш ли, че ще настъпи отрезвяване в БСП и ще престане атакуването на президента? И днеска имаше гласове, че президентът е виновен за този изборен резултат, че неговите назначени от служебното правителство областни управители били виновни. И това е вредно за местните избори, които предстоят. Видяхме картата на Европа. Цялата е с ГЕРБ, защото ГЕРБ държи местната власт. За местните избори местната власт ще има още по-голямо значение. А БСП се раздира и в коментарите, и в поведението си на ръководството, разбира се, в говорене срещу президента. Вижте, президентът си е заслужил цялото това говорене. Фактите, които се изнасят, отговарят на истината. Но от тактическа гледна точка считам, че по-добре беше, това нещо да не се обсъжда. Защо? Защото има много хора, които по инерция се напъват, ама много се напъват все още да имат доверие и да харесват президента Румен Радев. Така че от тактическа гледна точка политиците трябва да се съобразяват с чуваемостта. БСП, въпреки намаляването на хората, които я подкрепят, няколко пъти прави тази грешка. Вече трети избори приема това като политика. Благодаря за днешното гостуване. Дано ни вакцинират за война с състава на новото правителство. А пък аз ще завърша с Еврипид 400 години преди новата ера. Който идва на власт, трябва да знае 3 неща. Че управлява хора, че трябва да управлява само според закона и че няма да управлява вечно. Благодаря, професор Мирчев, още веднъж. До следващата седмица, уважаеми зрители.